Здравейте, приятели! Аз съм Сашо Чевиев. Сега ще направя трик с карти. Ето, виждате, обикновено тестенце с карти. Няма никаква логична карта. Всичко е карти. Даже ако мислите, че нещо имам карти наместени, погледнете ме. Всичко си е добро. Напълно всичко, нищо няма местено. Ако искате да размешаме, искате ще размешим. Добре, нека вече да таковаме към трикът. Само ще едно размешване. Не се получи много хубаво, но нищо. Да започнем към трикът. Сега първо трябва да разделим на 3 купчинки всички тестета. Всички тестета на 3 купчинки. Тук тая. Ето, това е една купчинка. Остана тая. Сега. Зрителят нека да си избере една карта от тези тестета, всички трите. Мисля, че не ги виждате хубаво и трите с това. Ще ги сгъчкаме малко. Вече може би ги виждате. 1, 2, 3. Например, си избира тази. Картата му е Асо. Избира на коя купчинка да сложи. Например, избира на тази. И вече ние си взимаме тестето. Ето, вече сме си го взели тестето. И захупваме. Така. Вече всички карти са взети в купчина. Сега вече взимам първо картата на зрителя. Ето една карта е. Взимам му карта на зрителя и я мушкаме ето тук. Някъде в средата на тестето, някъде в дъното. Го мушкаме и само с едно пляскане картата на зрителя е най-отгоре. И хора, това е трикът. Сега как се прави? Първо, няма никакво разместване, нещо логично в картите. Но обикновено сте ви трябва само да ви кажа. Добре, нека да започнем. Първо, трябва да сте на маса на бюро, нещо подобно, за да се скриете. То така се правите тук трикът под масата, кога... Добре, вече трябва да разделяме тестето. Тук едно. Тук едно. И на третата купчинка става нещо мистериозно. Но, все едно сме под масата. Взимаме една карта. И я слагаме така. Ето, те не може да видят нашата си ръка. Нали, залупваме и с другата ръка, която държим тестето, слагаме тук. И вече казваме да си стегли от някъде карта, например от тук, десетка. Слага се от някъде на тестето, например на това тесте. Но това с, нали, държим тук карта, той не знае. Трябва да стане бързо да сложите в десетка. Ако стане така, той ще забележи, че има карта. С това все едно си взимате тестето и така правите. Хоп, взимате го и така правите просто и така все едно си държите тестето. И сега залупвате така цялото. Така. Вече цялото тесте е събрано. Какво да кажем? Това вече не е неговата карта, но той си мисли, че това е неговата карта. Взимаме първата, слагаме на тук, мушкаме някъде вътре в тестето някъде. И тук вече може да си измислите вие някакво штракане, каквото искате. Аз съм си измислил тупане. Така. И картата на зрителят е най-отгоре. Дано да са го схванали. Абонирайте се, моля ви, приятели. И ще правя още клипчета, ако ви харесате и знаете как да правите.
Искам коментари, ако искате още клип ще направя. Еми така. Това беше трик първи. За първи път правя клипче. Какво да кажем? Край.